Здравейте хора, аз съм Снежина и в днешното видео ще ви покажа как да си направите адвент календар за гледане на филми през цялата 2025 година. На телефона си имам сигурно стотици скриншотове на филми, които съм си набелязала да гледам. Главно от Facebook групи, в които членувам. Там разглеждам някакъв препоръчва филм, аз го скриншотвам и след това той си остава там за векове. Буквално имам скриншотове от преди 5 години и филмите изобщо дори не ги преглеждам. И сега, преди да се сбогувам с стария ми телефон, реших да направя този адвент календар и да дам шанс на 52 филма от тези, които съм набелязала, като ще го направя последния начин. Написвам имената им на листчета, изрязвам ги, слагам ги в тази кутийка и всяка седмица тегля по едно име и го гледам без никакви извинения. Няма значение дали днеска не съм в настроение за любовни филми или да съм в настроение за военни филми или нещо от този сорт, просто пускам филма и го гледам. Така се надявам, че ще обогатя кинокултурата си, че ще се запозная с нови актьори, с нови жанрове. 100% ще изгледам и някакви кози, но не се притесняваме от това. Ако и вие сте натрупали такива скриншотове, може да направите същото. Ако ли пък ви се струва забавна идеята да се самоизненадвате с някакви филми всяка седмица, но нямате готов списък, най-готиният начин е да попитате във Facebook или в Instagram приятелите си какви филми ще ви препоръчат или да намерите някаква класация топ 100 или топ 200 или каквото да било там на филми, които трябва да гледате и да си изберете тези, които не сте гледали. В моите листчета ще има и класики, които аз съм гледала, обаче когато съм била малка. Като например филмът Форест Гъмп, който си спомням, разбира се, Том Ханкс, че участва в него и че той беше някакъв странен човек, но до там. Просто абсолютно нищо друго не си спомням от този филм. Даже може това, което казвам, да не е вярно, така че Форест Гъмп ще си го напиша със сигурност, както ще присъстват още няколко такива заглавия. И вие, разбира се, имате свободата да си сложите някакви филми, които просто искате да си припомните. И сега започваме. Отварям сега с папката за филмите и започвам най-тържествено започвам с филм, на който не съм му скриншотнала името, така че продължаваме нататък. Така, това няма да го пропусна този филм, защото е с Пенелопе Круз. Заглавието нямам представа дали е на испански или на италиански. Non ti muovere. Това ми звучи на италиански. Non ti muovere. Записваме го. Аз не пропускам филм с Пенелопе Круз. За мен тя е една от най-добрите актриси. И си гледам всичко нейно, старо, ново. Така. The People vs. Larry Flint. Това е филм, който съм го гледала, когато със сигурност не съм била на подходящата възраст, защото той е 18+. Аз съм го гледала, може би, на 10 или нещо от този сорт, не знам даже как са ми разрешили да гледам, но си спомням, че си го гледах с тях вкъщи и съм го запомнил като някакъв супер готин, динамичен филм за създателя на Playboy. Може би не е бил на Playboy, ами на някое друго такова еротично списание. Даже сега виждам, че е с Едуард Нортън, който в последствие ми стана един от най-любимите актьори, пък изобщо не си спомням, че участва там, така че директно този филм си го пишем. Така, продължаваме нататък с филма Бърт, който е от групата. Препоръчай филм, българската група за кино. Изобщо нямам представа за какво става въпрос. Заправила съм го, пиша го, изглежда ми интересен. Who's Watching Oliver е някакъв откаченяшки филм, пак е от тази група. Ще го гледам сама, защото ми се струва, че е доста фрики. Така, Матерът и Маргарита е филм, който не съм гледала. Може би е класика, няма нищо представа, но просто не съм гледала и ще наваксам. Така, продължавам нататък. Форест Гъмп. Както казах, ще гледам Форест Гъмп. Така, тук стигна до заглавието. Левият ми крак. Как да нагледаш филм, който се казва Левият ми крак? Просто няма как да го пропусна, разбирате ли? Левият ми крак, Sick of Myself. Това е филм за някаква, която
нещо не се харесва и нещо изгробява. Да видим докъде ще стигне. Може би пак ще трябва да го гледам сама. Сирена. Сирена е филм с Брадли Купър и... Чакай сега. Защо ми се струва, че това е... Не. Няма значение какво ми се струва. Това е филм с Брадли Купър. Брадли Купър, по принцип не съм му най-големия фен, обаче пък филмите му са интересни обикновено. Това е нещо, което изглежда доста романтично на обложката, но пък пише, че имало история за болна амбиция, яростна решителност, стремеж към контрол и желание за власт. Мисля, че имам нужда от един такъв филм и ще си го запиша. Продължаваме нататък с някакъв филм, който се казва Лудостта. Мисля, че е толкова смело заглавие, няма как да го пропуснем. Така, продължаваме с някакъв отново откачен филм, който се казва Маркиз. Някакви кучета. Това е нещо еротично също така, или се доближава до еротично, или отвъд еротичното, нямам представа, вече си спомням. Almost Mercy, също така пишем Almost Mercy. Много да пиша, извинявам се. Сега виждам, че има няколко заглавия, които със сигурност ще бъдат бузи, но по някакъв път човек пък трябва да гледа някаква бузичка, за да поразпусне напълно. Не е винаги необходимо да сме супер сериозни и да се напрягаме. Та-дам! Голямо писане падна. Сега ще започнем голямото изрязване и разгърване. Отрязахме на това последната дума. Защо? И без това съм писала ужасно, нищо не се разбира, така че няма страшно. Ще ги сгъна, за да може да съм сигурна, че няма да читвам. И така. Ако имате интересни предложения за филми, можете да ми ги напишете. Интересни предложения за филми. Ако имате предложения за филми, които смятате, че са must за гледане, напишете ми ги, моля, в коментари, защото аз гледам по повече от един филм седмично, така че със сигурност ще мога да включи вашите предложения в моята малка кутийка, с която ще се изненадвам. Адвент календар. Това е първият в живота ми адвент календар. Хайде, може като съм била малка, нашата да съм купувала от тия с шоколадчетата, но не си спомням. И понеже не обичам да си купувам някакви буклучета, които после да се чудя какво да ги правя, ако не ми харесват, каквито са в повечето случаи с адвент календарите. Само да си пълниш къщата с някакви непотребни неща, затова реших да си направя моя собствена версия и тя да бъде за цяла година. Вижте колко съм оригинална. Така. Сега, когато вече съм готова с изрязването, пристъпваме към частта с
някакви неща. Слагаме всички листчета в кутийката. Ето така. И затваряме кутийката. Хоп, ето, затворяме кутийката. Това е. От тук нататък остава да си определим свободно време. Вечер препоръчително да си разпускаме с филмчета. Отваряме кутийката, теглим едно филмче и го гледаме без никакви извинения. Днес е 31 декември, вече е късен следобед и е време аз да се приготвям за празнуване. Така че пожелавам ви честита нова година, тъй като когато ще гледате това видео, най-вероятно ще бъде след нова година. Да сте живи и здрави и ако това видео е ставало за гледане, поносимо е било, може да го харесате. Целувки от мен и до нови срещи!